Здравейте, аз съм Шарох и X-Men е монстъра и добре дошли в днешният епизод на реакция. Как епично го направихте с ръчички, както ги размаха, леле. Няма да свършим скоро. Ще свършим скоро, повярвай. Добре. Василе, това са деца, няма да разберат тази шега, какво ти говориш, така че... Така ли? Забравих какво да кажа. Че има бел... Ще те убия! Затова ме мютваш, като правиш интрото. Навлажни си устните, за да не ти се залепят. А така. Напред така. Ужас. Това ми бръкна в душата много надълбоко, където не знаеш, че някой му ми бръкне. Спри! Няма да почнем скоро. Половината тип ще е как говорим просто двамата. Може би ще има 3 минути реакция, ако успеем да ги съберем някъде. Айде са стига. Да. Вярвам в теб. Брат, нямаше представа как не сгадеш отстрани, лошо ми е. Като някакъв репортер, не те рекомпетентен в работата си. Да не те вземат по националната телевизия никога. Брат, като ние репортерите, дете не им говорят, ама не чуват нищо си, бе. Дете не значи са в ефир. Но в случая буквално 20 минути интро. Чакай. По-кратко от клипа ще е. 14, не лъжи хората. 14 минути само да се питаш да кажеш две думи, брат. Ти ти осъзнаш колко е тъжно това. Връщаме се на другия ден, тъй като всичко, което гледахме, беше пълна скука и сега ще се опитаме да намерим нещо по-интересно. Окей. Колко човека слизат от този автобус? Маршрутка, брат. А защо пише цирк? Чакай това. Брат, какво стара тук? Чакай, но тя влизат отвътре, бе. Обръща, в смисъл, отворили са и багажника, там се влизат отново. Или чакай, всъщност не знам дали съм. Не, не отворим багажника. What? Не виждам, брат, толкова да се качва свето. Не направи това. Това беше супер гнусно. По-добре, че не го видя. Виж го. Вин дистали. Това правим. Мале. Руснак и мотор. Не е добре идея. А че като... Няма мотор за него. Преби се. И какво това? Не беше толкова смешно. What? Как си превъртя кръка обаче? Продължава, не се отказва. Ще завърши първи този човек. Ай, изпревариха го май. Не знам. Не, финишира лентата, видя ли я. Его и байви монстра. Коста тука е, мой! Кефи ме как залата е толкова огромна и вътре са 4-5 човека. Ама се раздават! Един се раздава, ако питаш мен. Усещам катастро. Абе, ти... Той нарочно го пусна! Той нарочно го пусна, брат! Вана ли е? Не знам какво е, но отдолу не се ли нагрява? Това може да ти изпържи задника! Е, той седи отгоре, това е... Няма да се нагрее толкова много са. О, виж го, човека си пие нещо! Ей! Това ми се е случвало много пъти.
е гати ладата, брат. Човек, каква е тази лада? Да! Изтребител! Това само звучи, брат. Не, никакъв изтребител, това само бучино не върви. Руска бабка тренира. После как се бият смечки бабите? Е, как спира? Вой! И така се слиза. Сериозно ли? Не ми казвай, че е лайно това наистина. Ами точно лайно беше, брат. Чакай. Е, как се спира по-руски? А, пусна го да мине. То се твърде го е сам да говори с то, който го спираш. О! Как се прескача ограда? Какво прави този това, ремарке? Брат? Моля, yes. Моля те пропадни в себе. Моля те заседни. Айде като моля, завали сняг, ще дойдеш на гости и ще те дърпам. Не, мерси. А този какво прави? Удо... What? Да не се опита да полети. Не знам, по-скоро пръдна. Аладин с желязното... А, ето нещо обичайно в Русия. Танк. Накара го да завие. Това не го даваше. Да. Нагал бе. Какво е направил този? Добре. Сложил си дънър, защото няма гума. Не шейна. Това е шейна! Човек, това беше шейна! На мен ми е ужасно качеството, не виждам. Мога да боснете го. Този е ръкапака му, виж. Полицията ги гони! Чакай, защо две коли бягат, има един на капака и един полицай ги гони, защо? Не знам, а Мишка! Война! Обърна се и го нападна. Омага, напри Арки, омола те пребия. Чибния, чамар. Давай, давай! Болей ли бутате? Май да! Вау! Как? Нацепена бабка! Да, мисля, че е шофьора на те. Въй, какви снежни топки! Кво? Във влака иска да ги качат! Тези нормални ли са? Рип. Пляс! Абе, не беше чак толкова зле! Това не си удари краката в почвата, бе. Това е гадно. Статя 315. Сериозно ли ще си хвърли детето от терасата? Брат, ти е баваш ли, бе? Не им се слиза, какво да се направи, човек? Ужас. Що бе? Не, това се завързват нещата, които пренасяш. На танк ли сте, бе, момче? Единия изпадна обаче. Какво е това? Не виждам. Военни. На люка. Мале, някой ще го изстрелят много брутално. Те двама скачат! Мали... Това котка ли е, бе? Не, това е парцал. Не знаме това. Чакай, какво си ще хванала котка с пръчка за... за къщка и да... Въй, този какво е натоварил! Аз съм такива товареници съм виждал и на моето село, така че не бе очудно. Той как вижда къде кара, ако не е тайна? Това е Русия, ти знаеш пътя без да го гледаш. Затиста му кръка човек с вратата. Е, това е шофьор от класа. Какво е това, бе? Влачат си децата, защото ги мързи да хоже. Стори ми се като количка. Този ще се прибие. Пич, поне седни. А, ето го. А, браво. А заема позиция! Това да не се опита да го сгази, а не. Дъпът камионче! Човек, имах същото! Имах такова камионче и се качвам в него и се пусках! Браво си. Този в море ли влезе? Кво? What the... Ама той се опитва да...
Мале... Чакай, той го издърпа. Това ще падне върху сградата, нали? Я да видим. Мисля, че ще падне нещо върху, сам, върху самите хора от сградата отгоре. А чакай, сега режа дърво, бе! Боже... За малко да я смачка. Това е края, между другото. Когато се напиеш на кокъл. Мисля, че не е пяна, просто така се танцува. Не знам. Добре. Как можеш да си полицай или там каквото си и да правиш такива неща? Брат, нали знаеш, и там повечето го правят. Ей, такъв костюм монстър ще ти купа. Е, този вече определено е пиян. Този се хлъзга по пътя, мисля. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един лайк и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!